30 секунди. Толкова са достатъчни, за да разбереш защо този дом е специален. Представяме ви стилно обзаведен тристаен апартамент, направен с любов към всеки детайл. И забележете, 56 квадратни метра уютна и светла дневна с кухненска част. Да, рядко срещано, но в този имот това не е единственото, което ще ви впечатли. Успях ли да ви впечатля до тук? Този имот ви дава всичко, от което имате нужда. А основната спалня – 23 квадратни метра, изпълнени с светлина, стил и забележете, гардеробна. Квадратурата на детската спалня оставяме в тайна. Ще се изненадате, сигурна съм. Истинската изненада ви чака отвън. Гледката не е фон, а картина. Какво му липсва на този дом? Точно ти, който гледаш това видео. Свържи се с мен.